Каква кама е това нещо? Какво няма? Кажи. Кама човек. Петото не е в час. Добре. Камата, нищо общо колата края човек. Камата си, тя има един край. Не, вижиш. А само момче. Кажи му, коя кама рече от двете страни само. Чакай малко. Покажи го. Ето. Я мъжа ли? Дай нужда на камерата. Аз само мъжа човек. Дай нужда на камерата. Аз само мъжа. Ало как бар? Той е муджанска кама. Ще добре. Да, видях я. Малка камичка За джигер. за убийства на султани. Ще използват това. Много султани съм убила с това нещо. Добре. Султански боето. Камо ли? Червена брада. То тече. Тирата. Кавища е. Барбароса. Барбарос. Червената брада с червените поета. То се пирата с червената брада и червените поета. Обаче, не е майно. А моджата, с камичката, горага. Рага го. Кажи как го ръгаш. Ама да се заби трябва. Ай, прибирам го. Елатка. Също брава. Махай го. Той е такъв пластмасов. Ама всичко на камера ще бъде. Спокойно няма толкова. Траго е, че... Значи, аз съм истинска доказателство. Кажи сега, как Барбароса даже се оплаши от истинския мъжа с камата. Да. Значи, какъв е извода? Какъв е извода, човек? Всеки го е страх от истинския мъж с камичката. Кажи камичката сега. Камичката е това. Чакай да я разгледаме. Чакай. Барбароса, истински капитан. Капитан Барбароса. Покажи го. Капитан Барбароса. Човек е аз. Там се е факт. Не е там. Там ще го бъде. Добре го ара. Ти знаеш